Здравейте хора, аз съм Златко и днес ще видите как се смених профила и ще ме гледате. Здравей! В TikTok и това ми е профил. Преди вече така ми беше профил и така ще ви покажа. Така ми беше профил. Снимките да отидем. Профил ми беше... Такъв ми беше профил. Така. Ами сега ми е така. И го отстраних. Месенджер. Във Фейсбук. Ами кажа аз скини. Айде дира, да поправи да мага да дира пишал. И в Instagram. Следвайте ме в Instagram, YouTube и навсякъде. Сега искам да ме последвате в този TikTok. Той е генерала, районни разпредели. Всичкото да бъде лайкнат или няма да възпоча. Отказвам се от видеото. Чуеха всички, ако кажат добре и добре. Не прави така. Ще кажа добре. Искам да ме лайкнете всеки път. Ако не ме лайкнете, ще блокирам. Внимавайте. Ще блокирам.